Как мислите, как би изглеждала нашата земя само след 30 години? Какво ще ядем, къде ще живеем, с какво ще се придвижваме, какви коли ще караме, какво ще правим? Всички тези въпроси си ги задава всеки човек. Но днес в този видеоклип ще споделя с вас какъв живот ще живеем през 2050 година. Буквално всичко се дигитализира. Започнаха масовите производства на електромобилите. Илон Мъск иска да колонизира хората на Марс. Google инвестират милиони долари в електромобилите. Въобще, какво ни очаква в бъдеще? В този видеоклип ще разберете всичко. Роботи, компютри и технологии. 2050 година изкуственият интелект ще бъде навсякъде. Управлявани от изкуствен интелект магазини ще ви позволяват да купувате стоки без касири или чакащи линии. Изкуствен интелект ще диагностицира и лекува пациенти, управлява транспорт и ще анализира огромни количества данни, а чат-ботове и системи за разпознаване на гласа ще звучат и държат точно като истински хора. Изкуственият интелект ще бъде внедрен в роботи до 2050 година. Кучета, роботи и други домашни любимци ще служат като спътници. Роботите ще доминират в фабриките и ще започват да служат като учители, готвачи, фармацевти, служители на реда, спортисти и други професионалисти. Универсалните преводачи ще премахнат всички езикови бариери и върху разпознаването на човешки глас ще въздействат стотици сензори. Изкуственият интелект ще бъде навсякъде. Ще бъдат инсталирани в нашите домове като цялостна среда за наблюдение на нашето благосъстояние и подобряване на живота ни. Ние можем да работим на квантови компютри, базирани на свойствата на квантовата физика. Квантовите компютри могат да предоставят огромни скокове в процесорната мощ, надминавайки всички настоящи модели на изкуственият интелект и компютри. Изкуственият интелект и компютрите ще се интегрират в човешкия мозък. Компанията на Илон Мъск, Neuralink, ще лекува неврологични заболявания като болестта на Алцхаймер, на Паркинсон, увреждане на гръбначния мозък и слепота. Тези мозъчни чипове позволяват на хората да управляват компютрите без физическо взаимодействие. До 2050 година може да контролираме нещата с ума си и да комуникираме чрез мозъчни сигнали. Роботизираните протези могат да бъдат по-силни и по-напреднали от нашите собствени биологични протези на очите и ушите. Някои протези за очи и уши ще излязат на пазара по време на слепота и глухота. Хората ще пробват дрехи от шкафовете си с виртуална реалност, а холограмите ще изведат FaceTime на ново ниво. Платформите ще ни позволят да се движим докато стоим неподвижни. Ще можем да пътуваме по света и да преживяваме живота на други планети. Транспортна революция. През 2019 година са регистрирани 320 000 нови електрически автомобили по света. Очаква се те да станат 2,3 милиона до 2025 година. По-голямата част от автомобилите ще бъдат електрически. Бензиностанциите ще изчезнат и ще бъдат заменени с домашно зареждане и станции за зареждане на електромобили. В момента автомобилите на Тесла вече имат функции на автопилот, които постигат автоматизация от второ ниво. Компании като Google са инвестирали милиарди долари в технология за самоуправляващите се превозни средства. В момента се очаква напълно автономни превозни средства от ниво 5 да бъдат пуснати на пазара в края на 2021 година и да станат обичайно от 2030 година до 2050 година. Хиляди автономни микробуси и полукамиони ще пътуват из цялата страна, доставяйки пакети и пратки. Безпилотни дронове, без човешко взаимодействие, ще правят същото за по-кратки разстояния. Група дронове ще доставят малки пратки от летящи складове. Ще има и наблюдение в безпилотните дронове. Самолетите ще осигурят градски транспорт. В момента има няколко работещи прототипа на самолетите. Масивни проучвания разкриват, че технологията може да стане много печеливша. Една от компаниите, работещи върху това, е Uber, който иска да направи въздушно пътуване с поделена реалност. Също и Airbus имат свой безпилотен самолет. Концепцията на Airbus Concept и The Humber Airbus и други компании успяват да видят широко разпространение на технологията. Във всички градове ще има въздушни таксита, но това може да не работи, защото Илон Мъск казва, че пътищата трябва да станат 3D, който означава или летящи коли, или тунели. В момента Илон Мъск копае малки експериментални тунели под градовете. Ако Илон значително може да намали големите разходи, то тогава може да стане и факт.
До 2050 година под градовете ще има хиляди тунели. Още една идея от Илон Мъск. Ще революционира сухопътния транспорт. Hyperloop е идея за вакуумни високоскоростни влакове. Те могат да ускорят до 700 мили в час. Пътуване от Лос-Анджелес до Сан-Франциско само за 43 минути. В сравнение с 6-часово пътуване с кола. Системите на Hyperloop със сигурност ще бъдат изградени до 2025 година. И заместващи самолетите може да се превърнат в най-популярния вид транспорт за дълги вътрешни пътувания. Но за пътуване между континентите или държави, самолетите ще останат доминиращи с подобрени батерии. Енергиен катаклизъм. Бихме могли да бъдем свидетели на електрически самолети. Освен това, няколко компании работят за връщането на свръхзвукови самолети. Тези самолети не са големи, а малки самолети, предназначени да носят само от 10 до 100 души. До 2050 година бихме могли да имаме подобен самолет на Конкорд, но по-безопасен свръхзвуков, който да се издига в небето или като алтернатива на самолетите. Тук отново се намесва Илон Мъск. Той иска да използва своя космичен кораб за транспорт на хора по целия свят. Неговият кораб може да пътува от Нью-Йорк до Лондон само за 29 минути. Нашата енергийна система се трансформирала много през последното десетилетие. Цената на слънчевата енергия е спаднала рязко поради икономии от мащаба. И цената на слънчевото оборудване е спаднало с 89%. Разходите за вятърна енергия също са спаднали поради тези намаления. Нови инвестиции в слънчевата и вятърната енергия обикновено са по-евтини от природния газ и инвестиции в въглища. Въпреки това, възобновяемите енергийни източници все още имат едно голямо съхранение на енергия за полезни системи. Възобновяемите източници се нуждаят от начин за съхраняване на излишната енергия от ветровити и слънчеви дни. За да помогнат с това, изследователите разработват нови методи за съхраняване на големи количества енергия. Някои примери включват съхранение на енергия като топлина в материали, компресиращи въздуха или превръщайки ги в течност. Остава само да се види кой метод е по-добър. Тези решения със сигурност ще бъдат приложени за широкомащабни комунални услуги в бъдеще. До 2050 година възобновяемите енергийни източници се очаква да осигурят почти половината от цялото световно електричество. Но това не е всичко. Слънчевата енергия и вятърът започнаха да доминират в енергийния сектор. Термоядрената енергия ще се увеличи все пак. 35 държави си сътрудничат по този проект. За да се изпробва възможността за синтез за производство на електроенергия, той ще работи като се създаде плазма с термоядрен синтез в експериментална машина. А стените на машината ще абсорбират енергия и ще произвеждат пара, която ще генерира електроенергия с турбини. Първата плазма е планирана за декември 2025 година. До 2050 година бихме могли да имаме напълно функционални термоядрени електроцентрали, работещи по-ефективно от всеки друг източник на енергия в историята с програмата на Артемида на НАСА, която планира да приземи хората обратно на Луната. Космическа надпревара. До 2024 година, след като НАСА иска да изпрати хора на Луната, SpaceX иска да изпрати хора на Марс. Някъде през 2030 година. В момента SpaceX разработват ракета, с която се надяват да изпратят хора на Марс. Самолетите на SpaceX са създадени за постоянна колонизация. До 2050 година Илон Мъск планира да има марсиански град с около 1 милион души. SpaceX също разработват Starlink. Това са хиляди сателити, които ще осигурят най-модерната широколентова интернет система в света. Други космически компании като Blue Origin, Lockheed Martin и Virgin Galactic също се състезават. Може да имаме постоянна колония на Марс, космически хотели в орбита и хора на Марс. До 2050 година консумацията ни на храна ще бъде силно различна. Най-вече поради добитъка на месо. Най-вече заради парниковите газове. За да се изхранва нарастващото население, докато се намаляват вредните емисии, трябва да се отдалечим също и от месото. Има компании, които съдействат за това. Също така има компании за алтернативи за месо, като са получили оценки за милиарди долари. Освен това, популярността на растителната диета се увеличава. А ако се питате дали това означава, че никога повече няма да ядете месо, не. Съществува култивирано месо. Култивираното месо е месо, произведено от инвитро клетъчна култура, избягвайки клането на животни и произвеждащ минимални емисии. До 2050 година най-вероятно ще имаме инвитро пържоли от
Т-кости, произведени за масите, за да се отговори на търсенето на нарастващото население. Като същевременно избягваме несигурността на променящият се климат. В градовете селскостопанския пазар ще експлодира. Ще има мащабни ферми по целият свят, които ще хранят нарастващото население, като същевременно използват много малко земя и вода. Тъй като нашата консумация на храна ще се трансформира с помощта на биотехнологиите. Докато протезирането замества големи органи, стволовите клетки ще регенерират наранявания и заболявания. Стволовите клетки могат да бъдат насочени към превръщането на голямо разнообразие от специфични клетки, които ще бъдат използвани за терапии като терапии с стволови клетки заедно с мозъчни чипове. Като терапиите с стволовите клетки заедно с мозъчните чипове биха могли да помогнат на тези с Паркинсон и Алцхаймер. Но също така и на тези с сърдечни заболявания, диабет тип 1, рак, артрит и всички видове други заболявания. Друга биотехнология е редактиране на гени с помощта на CRISPR. Учените вече могат да премахват нишките на ДНК, които причиняват заболявания и да ги заменят с различни в бъдеще. Учените се надяват да излекуват досега наследствените болести с тази технология. Решение за изменението на климата. Улавянето и съхраняването на въглерод ще улавя въглеродните емисии от източниците и след това ще ги транспортира под земята, оставайки атмосферата незасегната. Напредналите технологии ще могат да премахнат въглерода директно от въздуха и морската вода. Освен това, някои минерали естествено реагират с въглероден диоксид и ние можем да ги използваме за превръщане на въглерод от газ в твърдо вещество. Не е сигурно коя от тези стратегии е най-добрата, но в бъдеще със сигурност ще видим, че широко ще се предлага. Благодаря ви за отделеното време, приятели, ценя вашето време и се надявам видеоклипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте един лайк, един коментар и едно споделение в социалните мрежи.